Заглавие: Молитвата, четвърто състояние на съзнанието. Дата: 16 май 2014 година. Автор на статията: Мариана Петрова. Чудесата са феномени или всичко онова, което не кореспондира с фундаменталната наука и натрупаните знания за физическия свят. Днес много учени в тази връзка твърдят, че чувствата като любов, вяра, надежда са чудеса, тъй като не могат да бъдат напълно обяснени, защо и как се появяват. Молитвата се свързва с едно от най-мощните чудеса, проследява се от религиозни учения преди хиляди години, а сега се счита, че е от друго измерение. Да видим защо. Преди няколко години е направен експеримент, в който са участвали будистки монаси, последователи на християнството и исляма. Сложили им специални каски отрупани с електроди и ги накарали да се молят. Ръководител на експеримента бил руски професор по психоневрология Валерий Слезин, който споделя, смъквайки десетки електроенцефалограми, показващи процеси, протичащи в човешкия мозък по време на молитвата, имахме възможност да засечем удивително явление. Когато доброволците изпаднаха в молитвен екстаз, се забави ритъма на биотоковете до честота 3 Hz. Запазения биопотенциал беше толкова нисък, че практически се приближаваше към права линия, т.е. ние наблюдавахме почти пълно изключване на мозъка при ясно съзнание. Ние нарекохме този феномен четвърто състояние на човека. До този момент бяха известни 3 състояния на съзнанието – бодрстване, бавен и бърз сън. Сега на нас ни е известно още едно – пълно изключване на електрическата активност на главния мозък при пълно съзнание. В по-нататъшни анализи учените стигат до извода, че нормално всички хора трябва да преминават и през 4-те състояния, за да бъдат физически и психически здрави. Така на четвъртото състояние се отрежда специално място и то е наречено молитвено. Всъщност има множество и трудно обясними от гледна точка на здравия разум свидетелства, когато след молитва се облегчават душевни разстройства или пък симптоми на тежки заболявания изчезват. Освен това възниква и един друг въпрос, след като енцефалограмата не отчита почти никаква дейност на мозъка, тогава къде остава съзнанието? Това откритие е повод да се преосмислят доста схващания за съзнанието до този момент, допълва професорът, ето и някои интересни феномени, свързани с молитвата. След аварията в Чернобил се правят множество проучвания на радиоактивния фон, който бил изключително висок в разстояние на стотици километри. На около 30 км от реактора имало църква на Свети Архангел Михаил, която била много посещавана след взрива от пострадалите. Замерванията там показали малко над допустимите стойности и се превърнали в сензация, но потулена от медиите по това време. В автобиографията на Едит Пиаф се разказва, че тя се ражда сляпа, но проглежда като по чудо след групова молитва на парижки проститутки. В Мексико са открили католически център за лечение на болни от Алцхаймер. Отчетените резултати след години показали, че 50% от болните забележително са забавили развитието на болестта. Националният институт по психическо здраве в САЩ стига до заключението, че четенето на молитви не само подобряват паметта, но и имат феноменално влияние върху някои нелечими процеси. Източник на текста, който чухте, horoskop-astrom.com